Здравейте хора, и днес ще ви науча как да ползвате стоп бутона в Geometry Dash. Така, тук имаме едно готово много кратко ниво. Така, сега ще използваме същата част от туториала, където използвахме Move. Така, искаме да мръднем това блокче, за да дойде до тук и да се свърже с тази другата платформа. Но е трудно, защото не знаем колко, например, трябва да мръднем X, за да може блокчета да дойдат точно едно до друго. И тук идва стоп бутона. Така, например, можем да си го мръднем колкото си искаме. И този стоп бутон ще го сложим тук. Но първо трябва да дойдем тук и да му сложим група. Защото на това му трябва на стоп бутона. Втора група. Добре, по-малко ще го сложим. И виждаме, че блокчетата са много близо едно до друго. Даже можем да го сложим малко по-натам. Тук даже блокчетата станаха едно до друго. Така можем просто това да го мръднем. И да, наистина изглежда доста по-добре, отколкото блокчетата да са с различно разстояние едно от друго. И така, това как да използвате стоп бутона в Geometry Dash. И не забравяйте, ако такова съдържание ви харесва, абонирайте се за канала и харесвайте тези видеа. Чао! И до следващия път!